Възлюбете Господа. 29-та неделна беседа, държана от учителя на 27 юни 1937 година. 10 часа сутринта, София, Искрев. Чете Иванка Петрова. Добрата молитва. Песента ще се развеселя. Ще ви прочета само два стиха от 31-и псалом, 23-и и 24-и стих. Възлюбете Господа, всички преподобни Негови. Господ съхранява верните и въздава изобилно на онези, които се обхождат горделиво. Имайте дразновение и да се укрепи сърцето ви, всички, които се надеете на Господа. Песента Духът Божи. Ще се спре върху онази хубавата мисъл, която е казал псалмопевецът – Възлюбете Господа. Думата Възлюбете Господа е един скъпоценен камък, който ако се обработи, придобива своята цена. Любовта е закон на освобождаване. Без любов свобода в света не може да има. Най-неразбраната любов стяга връзките. По някой път онези, които те обичат, ще те свържат по-добре, да не би да паднеш. Майката, която обича детето си, по някой път му причинява болка, страдание, не от зло желание, но от неразбиране. Във всичките хора има един страх от Бога. Малко хора има, които обичат Господа, повечето се страхуват от Него. По някой път се съмнявате дали е навсякъде или не. Някой се съмнява дали е всесилен или не, понеже като се намерите в голямо нещастие, казвате, ако беше всесилен, не би допуснал тия работи, които се случват с мене. Питам. Когато Господ допуща някоя ябълка да бъде обрана от децата или от птичките, нещастие ли е? От материално разбиране за крушата или черешата е голямо нещастие, че я обират. Но стои се подразбира, с обирането се разпространява нейния род. На едно място Павел казва: отчасти знаем, отчасти мъдруваме. Тъй както е сложен нашия живот, ние виждаме навсякъде едно противоречие. Противоречието проистича от факта, понеже ние търсим своето лично благо в света. Светът не е създаден заради нас. Светът не е създаден за мравите. Светът не е създаден за гущерите. Светът не е създаден за змиите. Светът не е създаден за животните. Не е създаден и за човека. Че човек живее в света, то е друг въпрос. Че мравите живеят, то е друг въпрос. Сега онова чувство, което ние имаме, как така човек да страда? Понеже човек е направен по образ и подобие Божие, светът е създаден за Бога. Човек е създаден по образ и подобие, значи Бог създаде света за себе си. Тогава, когато вие обичате за кого обичате, за хората или за вас, вашата любов, която вие създавате, за кого я създавате? За хората или за вас? За вас се е създали. И при това искате да покажете, че вие обичате другите хора. То е второстепенно. Всеки един човек е само един пробен камък за вашата любов, за да се познае колко тя е силна. Любовта ви, след като се прояви, тя остава пак за вас. Ако вашата любов не може да ползва самите вас, тя никога не може да ползва и другите. Ако вашата любов може да ползва вас, тя може да ползва и другите. Ако вашата истина, която имате вие, не може да ползва самите вас, да ви ръководи, то тя не може да ползва и другите. Ако вашето знание не може да ползва самите вас, не може да ползва и другите. То е един закон, който трябва да го имате предвид. Трябва да знаете, че днешното знание няма да ви бъде полезно за утре. За утрешния ден има друго. Днешната храна няма да ви бъде потребна. Вие се нуждаете от много храна.
Животът изисква всеки ден нещо ново. Една от грешките, които правят вярващите, учените хора в света е, че те искат да бъде светът с вас тъй, че каквото имате днес да се осигурите за целия живот. Такава осигуровка няма. Всеки един човек е осигурен за един ден. Понеже в Бога има само един ден. Шесте дни ние сме ги направили. Ако идете на Северния полюс, там има само един ден. Като изгрее слънцето, 6 месеца грее, а 6 месеца е нощ. В умерените пояси на екватора там имаме ден и нощ. Има религиозни хора, които се питат, кой ден трябва да празнуваме? Събота или неделя? Казвам, един ден има в света. Че как? 6 дни. Казвам, за тебе 6 дни, а за мен има само един ден. Онзи ден, когато ти постъпваш право, ти си в съботата. Когато не ги обичаш, ти твориш, създаваш и животни, и змии, и гущери, какви ли не неща съзнаваш. При всичките ти дни ти ще създадеш всичките животни. В Божия ден ще си починеш, ще обичаш всичко онова, което ти си създал. Сега казвате, защото те обичам. Ако вие обичате Бога, след той не трябва ли да обичате всичко онова, което той е създал, към което той има известна благосклонност, известно внимание? Какво понятие Бог ще има за вас, като ви вижда? Като своенравно дете, където минавате, рушите. Тук идете, там щупите нещо, кажете обидна дума, извадите нож, мушнете, убиете някого. Той върви подир вас и вижда всичко онова, което вие виждате. Затова се спрат хората и казват, така е нареден животът. Така сме го наредили ние. Питам, съвременните болници Господ ли ги нареди? Съвременните хирургически ножове Господ ли ги направи? Съвременните пушки, съвременните ножове, съвременните параходи Господ ли ги създаде? Съвременните фабрики Господ ли ги създаде? Може някой да каже, че Господ е дал материалите. На Господа не му трябват фабрики. По-хубава фабрика от човека надали има. Ако искате образец на фабрика, стомахът е отлична фабрика, която светът не е виждал. Даже във всяко отношение стомахът, който минава за едно отлично прозвище, е отлично уреден. В стомаха има 10 милиона куверти за ядене. 10 милиона гости се гощават за едно угощение. 10 милиона насядат на куверти по 3 пъти на ден. По 10 милиона? По 30 милиона се хранят вътре. Тези 30 милиона извършват такава работа, че от останалото, което не може да изядат, пращат в дробовете. Той, което не могат да изядат, там има куверти, няма да кажа колко са, и пращат в мозъка. Там са повече милиони. И казвам, бъдещето седи в онова проникване, което трябва да направим, да влезем в света, който вече е уреден за нас. Ние сме дошли на земята, ние сме пътници тук на земята. Някой може да минат като пътници, но ние сме дошли да се учим. Следователно, ти като постъпиш в училището, трябва да знаеш какво да учиш. Аз разглеждам въпроса, че от едно мъчение може да се освободите, само като дадете половината от той мъчение на другите. От едно страдание може да се освободиш, само като дадеш половината. Една работа може добре да я ползваш, като дадеш половината. Само по половина ще даваш. Онзи, който не разбира закона, ще каже, мъчно е да дам всичкото. Ако ти дадеш всичкото, мъчно е. Ако ти дадеш всичкото, ще фалираш, мъчно е. Да дадеш един голям капитал, чрез който ти трябва да функционираш. И трудът е капитал, и работата е капитал. Мъчението е на физическия свят, трудът е в духовния свят, работата е в умствения свят. На земята щом си, половината от мъчението ще дадеш на своите ближни.
Да допуснем, че ти имаш един хляб от 10 кг. Колко може да изедеш? Може да имаш семейство ти, жена ти, децата ти. По 1 кило, 5 кила. Ако 5 кила, какво ще ги правиш? 5 кила трябва да ги дадеш на своите ближни, които него ден нямат хляб. Ако ти не използваш този закон, той мъчение на твоите ближни ще се върне върху тебе. Всичките наши страдания и неразбирания се дължат на ония далечни в миналото изпуснати моменти, когато не сме извършили волята Божия, не сме я направили. И сега не вършим волята Божия както трябва. В коя и да е църква, в кое да е общество, все има правила. Хубави са тия правила, но тези правила са далечни. Да засягат този велик закон, с който ние трябва да функционираме в света. За пример Христос казва: «Аз съм пътят, истината и животът». Защо не е казал Христос: «Аз съм животът, аз съм истината, аз съм пътят»? Така можеше той да каже, или пък можеше да каже: «Аз съм истината, аз съм пътят, аз съм животът». Защо ги тури така? Какво представя пътят? Пътят представя знанието. Без знание път няма. Там, дето трябва да дойде светлината да се използва, то е истината. Животът, това е крайната точка. Всичките придобивки на пътя е животът. Условията, с които ти можеш да се ползваш, това е пътят да придобиеш живота. То е истината. Следователно, трябва да имаш път, знание. Трябва да имаш истина, трябва да имаш живот. Вечният живот, това е смисълът. Ако в този живот, който живеете на земята, не може да постигнете да придобиете вечния живот, вие сте изгубени. Ти може да си търговец, но в края, като направиш баланс, нямаш придобивки, имаш борчове. Ти си турил един капитал от 100 милиона, какво ще се ползваш от тази придобивка? Сега искам да дадете внимание. Той, което ви говоря, то е заради вас, не е заради мене. Той, което сега вие може да придобиете, може да излезете, понеже всички вие сте тръгнали в живота. Даже онези, които минават за много прозорливи, ако ви попитат, не зная колко души от вас ще има, какви са последните новини в другия свят, какво пишат вестниците, какви са последните научни изследвания в духовния свят. Мнозина ще кажете: в България аз съм слушал, че видели Господа облечен в шопски дрехи с бяла аба. Те са верни. Ни най-малко не осъждам това. Някой път някое дете може да направи едно колелце, да му тури линии и да каже: това е слънцето. Хората може да си представят слънцето. Слънцето ни най-малко не мяза на този малък кръг с тия линии. То е само едно понятие за във вас. Бог е неразбрано същество. Най-неразбраното. Сега думите неразбрано, непонятно, недостъпно за схващането на човека, това е Бог. Преди всичко, ти когато се родиш, във всичките твои мъчноти и когато се намериш в мъчение, той е първият, който е при тебе и ти показва пътя, по който може да излезеш. Понеже ти, като не го разбираш, започваш да си съставяш една философия. Бутнал те някой отзад, паднал си на пътя. Виждали ли сте тия картини, с които играят децата? Сгънат ги и като войници ги нареждат, като бутнат един и еднакво, и всичките падат, наблягат всичките. Да допуснем, че някой човек вас ви бутне. Вие трябва да знаете, обръщате си и казвате: господине, неделикатен сте, това е безобразие от вас. Онзи е малко по-прихъв и се захваща един спор между вас. Питам сега, какво се постига? Нищо не се постига в дадения случай. Всяка мъчнотия в света, тя си има свое предназначение. Всеки един предмет, той си има свое предназначение. В съвременната наука са още далеч учените хора да знаят защо най-първо се родиха металите, защо после дойдоха растенията, после дойдоха рибите, птиците. Вървят по един начин и най-после се роди човекът. Това е един път, който човешкият дух е минал.
Даже вие говорите за вашия дух. Като четете някоя окултна литература, там има такива неразбрани думи – полярна епоха, леморийска епоха. Аз казвам тогава да ви туря и епохата на човешкия дух, епохата на човешката душа, епохата на човешкото сърце, епохата на човешкия ум. Сега, според той тълкование, както казват, че в четвъртия ден Бог създаде слънцето, понеже умът в човека е дошъл най-после. Когато дошъл умът в човека, тогава е изгряло слънцето. Преди да е дошъл умът, човек не е могъл да разбира какво е бил духът. Всичко е било, както когато падне някоя голяма мъгла и не може да видиш. Трябва да идете в Лондон да знаете какво е мъгла. Англичаните постоянно в нея живеят. Ще бъде преувеличено да кажем така, но повече от времето в Лондон е в мъгла. По някой път е толкова сгъста, че трябва да пущат електричество да осветяват зданията. Първоначално на земята човек се е намирал в такава мъгла, то едва себе си виждал. Та казвам, тази епоха, когато някой път човек повярва, че става религиозен, много религиозни хора имат мъгла в ума си, казват, защо да вярвам, има ли Господ или няма, има ли онзи свят или няма, има ли ум или няма, нали този свят има, казват, като има, къде ще ида. Ами като се раждаше, знаеш ли откъде дойде? Понеже си се родил без да знаеш откъде си дошъл, ще умреш, ще идеш без да знаеш къде. Защо ще умреш? Сега искате да знаете къде ще идете. Ще идете там, откъдето сте дошли. Че как да не знаете? Защо да не знаете откъде сте дошли? Онзи младия син, който напусна баща си, отиде в света да яде и да пие, не знаеш ли откъде иде? Той, докато имаше пари, баща си го забрави. Като го туриха и стана свинепасец, не му даваха и рожкови да яде, тогава се сети за баща си и каза, ще ида при баща си и ще му кажа, от сега нататък не искам да бъда господар, но искам да бъда като един от твоите слуги. Вечното нещастие на всичките религиозни и светски хора е, че всеки иска да стане господар. Всеки иска най-малко 5, 10, 15 хиляди лева. Ако е в България, му са достатъчно. Ако е в Америка, 1000, 2000, 10 хиляди долара на година. На един богат американец не му достигат. Американците са доста разточителни. Един американец прави екскурзии и за 6 месеца похарчи 1 милион долара в Европа и се връща. Питам какво е придобил. 1 милион долара по 83, това са 83 милиона лева. Половината, 42 милиона, колко стават? 120 милиона долара. Вие ще кажете, че тези американци са доста разточителни. Всеки един съвременен човек е така разточителен в своите мисли, желания и постъпки, в онова хубавото, красивото, божественото. Ти имаш едно разположение, което с пари не може да се купува. Ти имаш една мисъл, която с пари не може да се купи. За 5 пари я продадеш, 15 милиона изчезват и ти се намериш като пътник. След той ни най-малко не си даваме отчет, търсим условията отвън. Нещастията в живота идват, понеже не обичаме Господа. Казва, с каквато мярка мерите, с такава ще ви възмерят. Сега тази сутрин аз засегнах един въпрос. Кой от вас, като се е женил, е питал Господа да се жени или да не се жени? Кой от вас, като се е оженил, е питал Господа да роди или да не роди? Тук един професор ще иде в гимназията да преподава, от само себе си ли ще иде? Трябва да го назначат. Професора трябва да го назначат, трябва да му дадат лекции, да преподава по някои предмети. Сега хората без да ги назначават отиват и за Господа говорят, разправят както онзи американски проповедник. Той казва, едно време Господ намерил хубава пръст, направил човека, че го поставил на плета и 3 дена седял на този плет и като се изсушил, въздъхнал и човекът оживял. Един го попитал, отде намери плета?
Той казва, не е ваша работа. Казвам, сега ще оставим американския негър. Негърството във всичките хора има. В човешката мисъл ние само обясняваме нещата за другите. Ние само ги обясняваме, тъй както онзи гръцки свещеник проповядвал за щедростта от християнско гледище. И казва Христос, който има две ризи, едната да даде на ближния си. Попадията го слушала, харесала проповедта, че който има две ризи да даде на ближния си, отива вкъщи, попът имал две ризи. Дошъл един бедняк и тя му дала едната риза. Идва попът, търси си ризата и казва, къде е ризата? Попадията казва, дадох я, както казваше. Това е, казва, за другите, не е за нас. Сега всички проповядвате, че трябва да се обичаме. За себе си аз трябва да си туря правилото, да се обичат хората. До сега Господ казвал ли е, че трябва да се обичат? Кой до сега е чул, че трябва да се обичат? Много са говорили, пророците са говорили, но Господ никъде не е казал, че трябва да се обичат хората. Нещастието на хората иде от той, че има безлюбие. Понеже казва Господ, каквото ми пращате, това и аз ще ви пратя. Каквото влагате, това и аз ще вложа във вас. Единственото нещо, което ние знаем, Бог е вложил в нас живота. Бог е вложил в нас уния хубави, прекрасни думи. Бог е вложил в нас своята сила, свободно да разполагаме. След той Бог е вложил е тази светла мисъл, която имаме, която в нас работи. Всичките ни постижения можем да ги постигнем само по този път. Той казва, по този път, щом сте, Господ е там. Щом имаш ти истината, Господ е в истината. Щом имаш живота, Бог е в живота. Ти казваш, къде е Господ? Господ е в пътя. Щом съм на земята, Господ е на земята. Неговия дух живее. Неговия дух вътре в земята живее. Ние мислим, че Господ е извън. На земята живее. Всичките тия растения, които изваждат тия сладките сокове, те ги изваждат из Божествения дух, който ги е складирал. Къде е Господ? Господ е в земята. Къде е Господ? Господ е в слънцето. Тази светлина Господ я праща. Господ е навсякъде. По цялото небе. Във всичките звезди. Това, което виждаме, е проявление на Бога. Питате, къде е Господ? Искате да го представим като обикновен стар човек с брада. Това са наши детински схващания. Казвам, Господа на кого ще ми уподобите? Казвам сега, възлюбете Господа. И новият начин. Когато обичаш някого, ще кажеш, ти имаш право да обичаш само последния начин. Искаш да се запознаеш с някого, пак имаш право да го обичаш. Ако кажеш да обичам този брат и тази сестра, ще мога ли да обичам чрез нея всичките други брати и всичките други сестри? Ако можеш чрез този брат да обичаш всичките братя, Бог е там. Ако можеш чрез тази сестра да обичаш всичките сестри, Бог е там. Ако искаш да обичаш само този брат и да го задържиш за себе си, Господ не е там. Казвам, какви са мерките, с които може да се мерят нещата? Този брат, когато ти си обикнал, ще бъде начало, а всичките други ще бъдат край. В той ще се прояви Божията любов. Ако така хората биха разбирали, това е новата епоха, която иде, това е Царството Божие. Христос казва, ако имате любов към мене, опазете моята заповед. Когато Христос е казал да се отрече човек от братя, сестри, от всички лъжливи учения, от майка, братя, сестри, от всичкото и трябва да се откажеш, да дойдат новите братя и новите сестри. Те трябва да се поставят. Той казва, всеки, който изпълнява волята на отца ми, е моя майка, баща и брат. Значи всички, които изпълняват волята Божия, са наши братя. Онези, които не изпълняват, не са. Онези, които не изпълняват волята Божия, ние не може да ги обичаме,
И към тях и да искаме, не можем да проявим нашата любов. Има някои хора, които не можеш да ги обичаш. Не мислете, че ти може да обичаш един камък. И да го обичаш, този камък не е в състояние да почувства твоята любов. Един камък след хиляди години, като се освободи, той може да бъде достъпен за любовта. Сега говоря само за онези, които вече изпълняват волята Божия. Той съзнание вече се е пробудило във всички. Пробудило се е във вас. Ако вие не разбирате така мистично, ако не разбирате закона, ще се родят страдания, ще се родят болести. Страхът се ражда от безлюбие и непослушание. Всеки един от вас може да направи опит. Цяла статистика има. В един дом, дето жената и мъжът не са на един ум, нещастията започват да идват. Ако децата са в разрез, разногласие, този дом се разсипва. Има статистика, дето съществува взаимна любов между мъжа и жената. Взимам най-хубавата форма, аз не взимам според мене. Според мене аз мисля само така. В света има само една жена, има само един мъж. В света има само един брат, само една сестра. Целият свят е един дом от един брат и една сестра. А другите са частици на това цяло. Може би, той да не ви е приятно. Казвате с нас какво ще стане. Че ти като влезеш в той цяло, в този брат, ти ще се почувстваш какво нещо е този брат. Като са много братя, ти ще се чудиш кого да обичаш. А като е само един, ти ще го обичаш. Следователно, когато ние обичаме само едного, ние имаме същата идея, понеже ти не може да обичаш всичките. Това са части. Той, което вие виждате на земята, това не е нищо друго, освен човек, разложен на своите части. Растенията, водата, моретата, всичките тия животни, които съществуват, това представя човекът, разложен на своите части. И човек носи онази представа за този големия човек, грамадния човек, не само поетически, и казва, ще бъдем едно стадо и един пастир. Така казва писанието. Казвам, тази идея трябва да застане, за да може да използвате вашите сили. Сега аз не искам да ви кажа, както онзи, вие да прилагате нещата. Но всеки, направете един опит, направете един сполучлив опит. Всеки един да опита, то е благо за всичките хора. Доброто, което аз мога да направя, то е благо за всичките. Злото, което аз мога да направя, то е зло за всичките. Затова за в бъдеще всички трябва да престанем да правим злото, понеже ние едни други си пакостим и на себе си пакостим. Всички трябва да започнем да правим доброто с любовта, с милосърдието, с въздържанието, с крутостта, с тази добра обхода, която може да дадем. Всички така трябва да започнем да живеем. Бог така постъпва с нас. Един човек, който живее един грешен живот, като влезе в онзи свят, то започва да го изправят и този човек постепенно го изправят и като му отворят целия живот, каквото е правил, поставят го като на филм. Във виждането на филма човек ще види всичките тайни работи. Това е филм с всички подробности и като започне да вижда филма на своя живот, започва да плаче. И като започва да плаче, тогава се явяват хубавите неща. И между 20-30 злини се явяват светли точки, хубаво направени неща и стане му много приятно. Така и вие ще се намерите в това положение. Един анекдот има и за американския живот. Един богат американец, много богат бил, но скъперник. Нищо никому не давал и само веднъж минал един работник, че му дал един морков. Откъснало му се от сърцето. Отива в небето, изпъждат го там и казват, не можеш да дойдеш тука, понеже никаква добрина не си направил. Той дал заявление на Господа, казва, не знаех, аз мислех, много добрини съм направил. Господ казва, разгледайте книгата на живота му. И като разгледали, намерили, че дал един морков. Казват, дайте му моркова да се хване за него и като се хване да го издърпате нагоре.
Като се хванал той за моркова, за него се захванали още много други и като се обърнал, казва им: «Морковът е мой! Какво правите на този морков?» И като казал това, паднал долу. Сега по някой път и вие се спирате да кажете: «Едно време аз това направих». Това е вашият морков. Един морков го носите, но щом кажете, че е ваш морковът, той ще се скъса. Казвате: «Аз съм дошъл да живея». Дошъл си да живееш, но не за себе си. Дошъл съм да обичам. Вярно е, но не за себе си. Трябва всички да обичаш. Че толкова с хиляди години вие сте живели, толкова с хиляди години живяхте едно време като растение, живяхте като риба, живяхте като птица, живяхте като млекопитаещо, като големите животни, мамонтите, и сега сте дошли като хора. Как искате да живеете? Сега хората се делят. Един е българин, друг е англичанин, друг е французин, американец. Англичанинът кой е? По-културен е. Действително, някои народи са по-културни, но в този смисъл културните народи те първа трябва да дойдат в света. Един език да имат. Не да говорят английски. На един език да говорят, с който да се разбират. Такъв език вече съществува в природата. Той е езикът на любовта. Някои от вас искате да изучавате един език. Онези, които имате обич към езиците, лесно ги учите. А онези, които нямате обич към езиците, мъчно ги учите. Всеки предмет, който вие обичате, лесно може да заучите. Всеки предмет, който не обичате, мъчно може да се схване. Да казвам, новите схващания за живота са следните. Вие седите някой път, разглеждате се в огледалото, казвате: «Остаряхме, побеляха ни главите». Това нищо не означава, че побеляла главата. То е знак, че сняг е наваляло. Ти казваш: «Прегърбих се». Нищо не значи. Това показва, че много си се натоварил. За да не се прегърбиш, ще дадеш от товара си. Като станеш свободен без товар, ще се изправиш. Като пекне слънцето, главата ти пак ще бъде черна. Често главата побелява от много знания, но от много тревоги побелява главата. Има два вида побеляване в света. Едните глави побеляват от глупост, а другите глави побеляват от голяма разумност. По два начина на човека може да му побелее косата. Ако косата може в 24 часа да побелее, има ред факти такива: от големи тревоги стават и от голям страх може да побелее. Но по същия закон може и в 24 часа да почернее косата. Сега да се върнем към онзи въпрос. Възлюбете Господа. Любовта е една велика сила, с която човек трябва да работи. Било е време, когато човек се е хранил с материални работи. Сега се изисква храна, която съдържа сила. Сега с сила трябва да се храни човек. Не е чувствование. Чувстването е само усет. Хората казват силна храна. Значи храна, която съдържа сила. Любовта е този велик закон. Ако ти ядеш без любов, не може да се ползваш. Ако ти вършиш една работа без любов, нищо не може да се ползваш. Всичките работи, които вършиш в живота без любов, ти няма да можеш да се ползваш от тях. В нашето съзнание трябва да се установи великият закон, че любовта трябва да бъде мярка за работата, която трябва да извършим. При мене често познавам хората, като дойде някой, аз съм разположен да му помогна, защото обичам Господа. Някой път не съм разположен и трябва да правя усилия над себе си и наблюдавам тия хора, които не съм разположен да им услужа. Онзи, към когото съм разположен да му дам нещо, каквото и да му дам, той е доволен, а онзи, към когото не съм разположен, като му дам нещо, ще го остави и казва: «Малко ми даваш». Той е много претенциозен. В закона на любовта нещата се увеличават. Аз често съм казвал: ако ти имаш една златна монета, която получиш с любов, с нея ти може да пропътуваш целия свят, да си купиш всичко и тя пак ще бъде в джоба ти.
Където и да я дадеш, тя ще се върне в джоба ти. На хиляди места може да я размениш, но в джоба ти се връща. Тя е като подкваса. Толстой привежда един пример. Мисля, че това е било в големия глад, който беше в Русия в миналото столетие, в едно затънтено място, дето хората измирали от глад. Едно дете казало на баща си, то било зимно време, в една бурна нощ казва: «Ходи някой петербургски гражданин да помага, заблудил се е. Аз виждам свещ. Тази свещ търси спасение, да може да се избави от бурята». Отворили и вижда, че той семейство е на издъхване. Онова дете, което го казало, се сбъдва и оттам си урежда прехраната на той семейство за цялата година. Но детето, като хапвало хляба, казало: «Аз трябва да си замина». Та казвам, някой път искате да живеете, но вие ще си заминете. Ако да кажем някой от вас го викат, готов ли е да замине за другия свят? Ако някой сега отива на изложението в Париж, трябва да има 1500 французки франка в джоба си. Как ще прекарате във Франция? Трябват ви най-малко 80 лева за хотел. За хотел, за ядене, 10 и по 100 лева трябват ви най-малко 1000 лева. Вие заминете за другия свят, какво ще правите там? Ако обичате Господа, ще ви посрещнат. Ако идете във Франция, ако имате приятели, може да отидете при тях, но ако нямате приятели, трябва жобът ви да е пълен. Хотелиерите ще ви приемат. Не считайте, че само верующите отиват в другия свят. Които не са в църквата, и те отиват. Има хора в света, които живеят добродетелно. По друг път влизат в Царството Божие. Вие казвате, че който вярва само в Господа Исуса Христа, той ще бъде спасен. Отде знаем, че другите хора няма да бъдат спасени? То не е закон. Аз не зная какво нещо е едно вярване. Един турчин много добре разрешил. У турците има един обичай, че всеки турчин, който ти обича, той ще ти каже да станеш мюсюлманин, да приемеш правата вяра. Във Варненско един свещеник харесал го кадията, много добър бил, казвам: «Ти не трябва да бъдеш православен свещеник, но ти мюсюлманин ще станеш». Намерил се в чудо свещеника, три пъти го канил да стане мюсюлманин. Съдията, който бил много умен човек, този човек му казва така: «Не се знае кой е мюсюлманин. И в турците има едно вярване, че след като умирали, имало 70 000 камили, които пренасили и невярващите турци в християнските гробища, и вярващите християни в турските. Сега не се знае кои камили ще ви пренасят. След като умреш и дойдат ангелите при тебе, ще идеш в небето, но ако не дойдат ангелите...» Сега ни най-малко не ви считам за невярващи, но разглеждам въпроса, понеже животът е прогресивен, вие трябва да се учите, да свършите училището, да кажем, в миналото вие сте учили хубаво. Но днешния ден, утрешния ден, живота, който става, има много работи да се видят. Тази любов, с която досега сме разполагали, тя не е онази любов, която Бог изисква. Още не сме дошли до онази всеобемаща любов. Ти изпитания, които имаме, ние не сме готови да ги претърпим. Аз говоря за вярващите, за онези, които съзнават. За всички трябва да се проповядва да възлюбят Господа. Всичките народи в света ще се разберат, понеже Бог ще бъде пастир, а другите ще бъдат едно стадо. Любовта трябва да се възприеме като сила, с която трябва да се работи. В ума трябва да бъде тази сила и в сърцето ми, и в духа ми. По отношение на духа аз разбирам, че той е първичното. Тази любов трябва да дойде в нашето сърце, в нашето тяло. Тогава тялото ще бъде здраво. Ако любовта дойде в сърцето, чувствата са силни. Ако любовта дойде в мисълта, мисълта е силна и тя е здрава. Когато любовта не функционира в ума, когато любовта не функционира в сърцето и в тялото, тогава се зараждат всички неразположения и болезнени състояния и често хората се самоубиват, обезсмисля се животът и казват: «Няма защо да живеем».
Животът има смисъл, когато има път, има обект, когото да обичаш. Кой е онзи обект? Ти имаш една жена, която обичаш, утре умре, де ще я намериш? Господа, всякога може да го намериш и навсякъде. Той е във въздуха. Трябва да го търсиш. Той е в светлината, в дърветата, в животните. Навсякъде е. Ако ти си онзи, който го обичаш, ти ще го видиш, че той се проявява навсякъде и всичко е творение на неговия дух. И като разбираш неговия език, Бог ще ти помага. Сега мнозина казват, ние сме от новото учение. Кой е от новото учение? Ако Господ е с нас, ние сме от новото учение. Ако Господ не е с нас, ние сме от старото учение. Аз разбирам, ако всичките хора изпълним волята Божия, ние сме от новото учение. Ако не я изпълним, ние сме от старото учение. На какво се учим сега? Той благо е както слънцето грее за всички, така и Божията любов е за всички. Ние не знаем какви са крайните намерения на Бога. Бог от нас не изисква нещо невъзможно. Всеки един човек, когато вие срещате, всеки един човек, с когото вие се запознавате, добър или лош, то е една възможност заради вас, за някакво постижение. И при най-лошите условия хората, които и да са те, ще покажат за вашето добро. Ако вие разбирате Божият закон, ако работите с любов, ще видите каква е великата Божия мъдрост. Казвате, сега да няма лоши хора. Ами ако няма камъни, с какво ще градим къщите си? Ако няма дървета, с какво ще градим къщите си? Ако няма вода, какво ще правим? Ако нямаше въздух, какво ще дишаме? Всички тия неща са дадени. Човешкият дух е нещо по-тънко, по-възвишено. Всичкото и служи на човека. Човешкият дух, човешката душа, човешкото сърце и човешкият ум – това е същината, която Бог отглежда. Всичко друго отвън служи за нашето вътрешно постижение. Да имаме една вяра, която минаваш, да не те е страх. Да виждаш Божието присъствие навсякъде. Ако всичките хора биха живели с тази идея, икономическите въпроси ще се разрешат. Сегашният порядък какъвто и да е, ако всеки стражар, ако всеки съдия, всеки адвокат или майка или баща имаха той съзнание, отдето и да минаваш, вече ще има един ред и порядък, такъв какъвто не сме виждали. Съзнание трябва да има в хората. Казвате, като дойде Христос. Ами то е много външно. Христос трябва да дойде вътре в съзнанието на хората. Следователно, тази работа трябва да се предаде. Допуснете, че аз ви уча по музика. Как ще ме разберете? Трябва сам да пея или да свиря на нещо. Както аз пея, вие не можете да пеете. По-добре от мене ще пеете, както аз пея по-добре не може. Законът в музиката е. Ти никога не може да предадеш той, което не знаеш. Никога не може един човек да предаде да пее, ако не обича да пее. Щом има едно малко съмнение и казваш, аз не съм роден за певец, ти не си роден за певец, но ти трябва да пееш, защото ще се намериш в противоречие. В едно царство, в миналото, всичко ставало все с музика. Като влезе някой пътник, имало ключ, като бутне, ще се отвори. Ако знае да бутне, ще изсвири една мелодия и хората ще знаят, че си пътник. Ако си гладен и знаеш да пееш, ще имаш хляб. Ако не бутнеш на мястото нещата, ще се намериш в противоречие. И при Бога като идеш, ще бутнеш. Имаш нужда от хляб, ще бутнеш едно копче, веднага ще имаш този хляб. Има издадена една книга скоро на английски. Един разправя преди 20-30 години своята опитност в Индия. Един американец отива при един индуски адепт, казва, хляб няма. Казва, хлябът сега ще дойде. Пита го, колко хляба ти трябва? 5 хляба. И дойдат 5 топли хляба, така хубаво изпечени, както от фурната излезли. Трябват им репички.
Каквото им трябва, веднага ще се намери. Как ще кажете, че това е илюзия? Не е илюзия. Казва, че Христос 5000 души нахрани с 5 хляба и няколко риби. Има едно богатство, което се дава само на ония, които имат закона на любовта. Ако Божият закон не работи, причината е в нас, любовта е слаба. Има една статистика. Онези българи били щедри. Едно време, които са били щедри и много добри, като посеят нивите си, на неговата нива класовете са два пъти по-големи от онези на скържавите българи. На скържавите българи класовете са скържави, а които са щедри, класовете са щедри. Ако вие сте скържави, и класовете ви са скържави. Ако сте щедри, но щедростта да бъде един вътрешен закон да изразява Божията любов, и мене да ме радва, че изразявам Божията любов. В тази любов не се осиромашава, защото аз ще раздам онова, което Бог ми е дал. Казва писанието, даром сте взели, даром давайте. Сега казвате, какво ще правим ние? Можем да измрем гладни. Ако обичате Господа, топлина ще имате. Ако не го обичате, студът ще се увеличи. Ако обичате Господа, ще се подобри животът ви едно подобрение вътрешно. Знаете ли, какво е хубаво вътрешно подобрение? Когато човек има той разположение на духа, че всичко е светло, ясно, има една самоувереност, дето и да минеш, няма да знаеш само един език, а всичките езици. Дето минеш, на всичките езици ще говориш. Ако дойде Божията любов във вас, няма да знаете по няколко езика. Както бяха в Америка, имаше хора, които не знаеха американски. Българи има, които не знаят български. Германци, които не знаят германски език. Не е въпрос за онова филологическото съчетание. Всяка дума има ценност. Като произнесеш една дума, трябва да има валидност, защото всичките езици са излезли от един общ език. Следователно, една дума, за да бъде силна, ти ще се молиш. Кога ще бъде послушана молитвата? Ако може да превърнеш думите, с които се молиш, на небесен език, веднага ще имаш отговор. Да казвам сега. Приближавате се към една опитна наука, вътрешно в християнството. Казва Христос, като имате вяра, всичко ще ви бъде. Ако кажете на тази планина да се премести, и тя ще се премести. Но не в този буквален смисъл се разбира. Христос не иска да преместим планините, най-мъчната работа в света, но имаш горчиво чувство, с любов ще го разтопиш, да го преместиш. Имаш едно благо, да го преместиш от едно място на друго. Всичките спънки в живота, които идат, отдето минеш, да можеш да примириш хората. Че как мислите? Има един такъв пример. Двама души се бият, спира се при тях един певец, изпява ми една песен и те престават да се бият. Този певец, като им изпява песента, те се примиряват. Явява се съзнание, че не трябва да се бият. За да пееш, в душата си трябва да имаш любов. Не може да пееш, ако нямаш любов. Казвам, възлюбете Господа. Започнете всички да пеете. Псалмопевецът казва, пейте и възпявайте Господа в сърцата си. Тогава сиромашия, незгоди, всички тия неща ще бъдат далече. Веселието и радостта ще ви бъдат сподвижници в живота. Казвам, животът, който иде, е живот на любовта. Който не е готов за тази любов, ще изгори, а който е готов, ще се стопи. Желая ви да се стопите, а не да изгорите. Благословен Господ, Бог наш. Тайна молитва. 29-та неделна беседа, държана от учителя на 27 юни 1937 година. 10 часа сутринта, София, Изгрев.